Продължава разследването на случая с мистериозния самолет нарушител, каснал незабелязано на бившето летище между Шумен и Търговище, нарушил въздушното пространство на 7 европейски държави, като финалната му спирка е била България. Все още официална информация за това колко души са били на борда и знае ли се къде са пилоти и пасажери няма. Самолетът остава под полицейска охрана на пистата на бившето летище до Търговишкото село Буховци. На този етап е ясно, че машината е литовска модел от 1962 година и от 2009 година. Летяла е без транспондери, устройства за идентификация. Самолетът е с литовска позивна, произведен е в Швейцария и е 6 местен. Разследването на случая с самолета нарушител се води под надзора на окръжна прокуратура търговище.